Няколко квартала в София осъмнаха под полицейска блокада за спецоперацията, при която има задържани за рекет, имотни измами и разпространение на наркотици. Наживо. Ремонтът на първите 12 км от магистрала Тракия вход, откъде ще минават шофьорите и кога ще приключат дейностите по трасето. Как лекуваният от COVID Доналд Тръмп предизвика изненада, поздравявайки хора пред болницата от автомобила си. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Група за рекет, имотни измами и разпространение на наркотици под прицела на спецпрокуратурата. Тази сутрин няколко столични квартала осъмнаха под полицейска блокада. Има задържани, а подробна информация ще получим сега от репортера ни Иво Никодимов, когото включваме на живо. Добър ден! Добър ден! Спецоперацията се провежда в столичните квартали Абдовица, Христо Ботев, Враждебна и Левски. Тя е насочена срещу ромски барони, които са оглавявали организирана престъпна група за рекет, имотни измами, лихварство, разпространение на наркотици. Подозренията са, че са се занимавали и с проституция. Намираме се пред хотел Враждебна в столичния квартал Враждебна. Тук, според информацията, която имаме, са за държани бароните, ромските барони Мето и Трайчо, които всъщност се смятат и за лидери на тази организирана престъпна група. При нас дойде и бившия собственик на сградата, в която е поместена хотела, който твърди, че двамата са отнели чрез измама тази сграда от него. Чуйте още от думите на пострадали от тяхната дейност. Това е моя къща, която е продадена от съдебен изпълнител. Как ви взеха къща? Ами, съдията ме изгони. Защо? Нещо не се... Еми, имал съм кредит от банка, който с банката се получи едно недоразумение. Уведомих прокуратурата, имах две отменени постановления. Накрая в ВКП наредиха тая проверка, за което съм благодарен и на специализираната прокуратура и на ГДБОП. Защото няма кой да се оправи с тия бандити. От тях закупих един имот и ми измамиха. Аз го купих от тях, те го препродадаха на още една. Ние сме собственици. Водехме 10 години дела за тая къща и са на улицата. Занимават се с побоища, палежи, наркотици, лихварство. Из този хотел, тук се прикрити, че имат хотел. Иначе вътре има проституция, наркотици. Вече над 20 адреса за тези, на които се обискират. Повече от 20 са задържаните за 24 часа по закона за МВР. Зад мен полицията е така отцепила района, в който са задържани така баронските барони Трайчо и Мето. Вървят разпити и се събират доказателства. В рамките на следващите часове очакваме от прокуратурата да кажат на кого и какви обвинения ще бъдат повдигнати. Благодаря информация на Иво Никодимов. Ще очакваме повече детайли към другото по-важно от деня. Започва ремонтът на първите 12 км от автомагистрала Тракия. Става дума за отсечката между Белозем и Оризово към Чирпан и Стара Загора. Некачествени са общо 52 км от магистралата, за чийто ремонт са предвидени около 90 милиона лева. За началото на ремонтните дейности и кога се очаква да приключат те, ще разберем сега от Росица Колева. Добър ден! Здравейте, намирам се на 156-я километър на автомагистралата. Това е точно където свършва Пловдивска област и започва Софийска област. Виждате, в момента движението все още върви в двете посоки, но няма да е така. След обед не много, до час-два. Виждате, поставя се сигнализация, която ще пренасочи трафика в платното посока София. Той ще стане двупосочен и за това скоростта там ще бъде 70 км в час максимално. Изходът от магистралата по сока Бургас край Плодовитово ще бъде затворен, защото попада в тази 12-километрова отсечка и шофьорите ще могат да ползват следващия изход, който е при Чирпан и да се върнат обратно към Плодовитово или Първомай. Същинските работи по ремонта ще започнат от утре. Вижте повече в репортажа.
Първият етап на ремонта ще е отсечката от 156-я километър при пътен възел Белозем до 168-ят километър при пътен възел Оризово. Тук до началото на ноември трябва да бъдат положени 36 000 тона асфалт. В асфалтовите смеси ще бъдат използвани полимер модифицирани битуми от най-висок клас, както и фракции за много тежко и тежко движение. Няма да бъдат пренебрегнати и пътните съоръжения. Докато трябва ремонтът на 12-километровата отсечка, тази връзка за Плодовитово ще бъде затворена и шофьорите ще могат да слизат от магистралата чак при Черпан. Пътуващите до Първомай ще могат да се върнат обратно към Плодовитово по второкласния път. Ако климатичните условия позволяват, до края на годината ще се работи по останалите 40 км до Стара Загора. Платното в посока София е оставено за пролетта. Шофьорите посрещнаха с облекчение новината за ремонта. Слава Богу, че се случва този ремонт, защото не е възможно 40 км да караш 90 км по магистрала, която е предвидена за 140. Не мога да повярвам и това е дълго очаквана новина. Близо 90 милиона са предвидени за ремонтирането на 52-километровия участък. Средната цена за километър е по-висока от цената за построяването. Не е сравнимо да говорим за нещо, което е изградено преди 15 години, защото най-малкото стандарта ни на живот се е повишил. Мога да кажа, че стойностите на всеки един от подучастъците са различни, в зависимост от видовете дейности. От АПИ уточниха, че за изтеклите години цените са се повишили 4 пъти. Депутатите в Европейския парламент ще обсъждат тази вечер положението с върховенството на закона и основните права в България във връзка с протестите в страната и обвиненията за корупция. Резолюция по темата ще бъде гласувана в четвъртък, още от Деси Апостолова. Еврокомисарите Дидие Рейндърс и Вера Юрова ще представят позицията на Еврокомисията на дебата за България в Европарламента. От страна на германското председателство и държавите членки се очаква да участва германският министър по европейските въпроси Михаел Рот. Европейската комисия публикува миналата седмица първите доклади за върховенството на закона във всички държави членки. Няколко дни след това Комисията по граждански свободи в Европарламента одобри проекторезолюция за значително влошаване на принципите на правовата държава и свободата на медиите в България. Евродепутатите ще обсъждат днес и обвързването на върховенството на закона с бюджета на Европейския съюз. Парламентът отстоява позицията, че европейското финансиране за страни, които нарушават принципите на правовата държава, трябва да бъде намалено или спряно. Очаква се в сряда евродепутатите да предложат и нов механизъм за защита на демокрацията, върховенството на закона и основните права, който ще допълва докладите на Еврокомисията. В него ще има и препоръки към държавите членки с конкретни цели и срокове за изпълнение. Прекратяване проекта за покупка на нови бойни машини за пехотата или нова актуализация на бюджета с решение на Народното събрание. Това са двата варианта за продължаване на модернизацията на сухопътните сили, заяви председателя на парламентарната комисия по отбрана генерал Константин Попов, след като неофициално стана ясно, че достигналите до финала на конкурса две фирми, General Dynamics и Patria, са заложили цени над пределния от Народното събрание таван от 1 милиард и 500 милиона. С тези средства България планира да купи 150 машини за 3 батальонни бойни групи, доставка на системи и допълнително оборудване и обучение на личния състав. Решението е в Министерството на отбраната. Министерството на отбраната трябва много правилно, точно и ясно да прецени рисковете от това дали трябва модернизацията да бъде спряна, отложена или да дойде отново в Народното събрание да поиска промяна на параметрите в проекта за инвестиционни разходи. Но това е едно тежко решение и аз разчитам, че лягайки сериозно на военната експертиза, политическото ръководство ще вземе правилното решение и се надявам, че модернизацията ще продължи така, както сме планирали. Националният съвет за тристранно сътрудничество заседава извънредно онлайн днес. Социалните партньори ще обсъдят продължението на мярката 60/40, като идеята е тя да работи до края на годината. Българската стопанска камара и Конфедерацията на труда ще подкрепят удължаването на мярката 60/40. Това заявиха в сутрешния блок на БНТ Димитър Бранков и Димитър Манолов.
Мерката 60 на 40 до момента е запазила работните места на около 300 000 души на фона на близо 3 милиона работещи, или това е 10% от всички заети. Въпреки това работодателите ще подкрепят предложението на правителството за нейното продължаване и разширяване на обхвата с нови сектори. Което обаче предлагаме един дългосрочен характер напред във времето, тъй като ако се появят и други вируси, и други подобни извънредни епидемиологични обстановки, очевидно това трябва да бъде законодателно закрепено, за да има предвидимост. Какво може да очаква бизнеса, работещите, изобщо целият пазар на труда. Според лидера на КТ подкрепа очакванията, че мярката 60 на 40 ще изсветли икономиката, за сега не се оправдават заради малкия процент фирми, които са се възползвали от нея, но пък се наблюдава позитивен фискален ефект. Може да очакваме някакви драматични изсветлявания, още повече, че съгласи господин Бранков, тези предприятия с тия 300 000 човека така или иначе са си били на светло. Колкото и да е странно, в хазната са се повишили приходите от ДДС, което значи едно единствено нещо, че по-малко ДДС е било откраднато или невнесено. Правителството предлага и сектор транспорт да бъде включен в обхвата на мярката 60 на 40. Критериите за сега се запазват, деклариране на заетост, спад на продажби и приходи. Около 2000 жалби са постъпили в Топлофикация София през последните месеци. Все още не са приключили изчисленията по изравнителните сметки. 24% от тях трябва да бъдат преизчислени. Това обясни в сутрешния блок на БНТ говорителят на дружеството. С изравнителните сметки вече сме на финала, тъй като, както знаете, някои от топлинните счетоводители заради пандемията не успяха да отчетат на време уредите и само един апартамент да не е осигурил достъп и след това вече в последствие, след като са били направени изравнителните сметки на сградата, след това да е осигурил достъп, това означава, че всички изравнителни сметки следва да бъдат коригирани, следва да бъдат преизчислени. Една част от жалбите, по-голямата част от жалбите, са свързани с този проблем. Случай на коронавирус и в Министерството на правосъдието. Сградите на ведомството на улиците Славянска и Аксаков остават затворени за дезинфекция днес. А от днес Софийската духовна семинария минава на дистанционно обучение заради преподавател, диагностициран с коронавирус. Той е настанен в Пирогов. Духовното училище ще е под карантина за 2 седмици. А последните данни за разпространение на заразата в страната показват 69 са новите случаи на заразени при направени 1278 PCR теста. Това е около 5,4% от общия брой изследвани за денонощието. И към разпространението на заразата в световен мащаб, председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен е под карантина, защото е участвала в среща, на която е присъствала заразен с коронавирус. Първият и тест е бил отрицателен, чакат се резултатите от втория. Париж затваря всички барове и повишава нивото на риска до максимум. От днес по-строги ограничения действат и в руската столица Москва. Тенденцията за ръст на заразените в Европа продължава. В Нова Зеландия броят им намалява. От утре всички барове в Париж ще бъдат затворени. Причина за строгата мярка е сковът на заболели от коронавирус. Само в неделя във Франция са регистрирани 12565 нови случая. Очаква се днес премиерът Жан Кастекс да даде подробности за карантинните мерки, които ще действат през следващите 2 седмици. Тъжно е, защото сега хората ще започнат да се събират по домовете си, така че няма смисъл в затварянето на кафенетата. Предварително известно, че ще има промени в правилата за заведенията за хранене, за да могат да продължат работата си. Залите, в които се провеждат лекции в университетите, ще трябва да се пълни само наполовина. Ръст на нови случаи на коронавирусна инфекция в Великобритания. За втора вълна вече се говори в Белгия и Нидерландия. По-строги карантинни мерки действат от днес и в Москва. Удължена е ваканцията на учениците. За гражданите на 65 години и с хронични заболявания се препоръчва да не напускат домовете си. А в Нова Зеландия разпространението на вируса в най-големия град Оукланд е овладяно. На база ефективността на нашата стратегия за елиминиране на вируса и по съвет на здравните власти, Оукланд ще се присъедини към Нова Зеландия, а от 7 октомври там ще бъде обявена тревога от първо ниво. Така страната ни отново с общи усилия успя да се справи и трябва да сме горди, че постигнахме тази цел заедно. В глобален мащаб заразените с коронавирус са над 35 милиона души, жертвите на опасния щам над 1 милион.
Доналд Тръмп изненадващо се появи в автомобил пред болницата, в която се лекува от COVID-19. Американският президент приветства събралото се пред сградата множество. Постъпката беше критикувана както от медицински лица, така и от противниците на Тръмп. Състоянието му се подобрява, не е изключено още днес да бъде изписан. Малко преди да се появи в автомобил пред медицинския център Уолтър Рийд, президентът публикува видеопослание, в което благодари на лекарите, които се грижат за него и каза, че е научил много за COVID-19. Беше много интересно преживяване. Научих много за COVID. Научих го наистина от първа ръка. Това е истинско училище. Не е като да прочетеш учебник и схванах го, разбрах го. И е много интересно нещо. Ще ви разкажа. Междувременно, ние обичаме Америка и това, което се случва. Благодаря ви. Добави, че планира изненада за събралите се пред медицинския център негови привърженици. Минути по-късно автоколона с президента Тръмп в един от автомобилите излезе и бавно мина покрай хората. Президентът носеше маска и аплодираше. Събралото множество го приветства бурно. Проявата му беше критикувана от лекар от център Уолтър Рийд, който заяви, че сега всички, които са били с него в автомобила, трябва да се карантинират за 14 дни. Тръмп се повлиява от лечението и възстановяването му върви добре, заявиха от медицинския екип, който го обгрижва. Личният му лекар Шон Конли призна, че в определен момент се е наложила кислородна терапия. Президентът приема стероида дексаметазон, с който се лекуват по-тежки случаи, коментират специалисти. Най-малко 7 души от близкото обкръжение на Тръмп, сред които и съпругата му Мелания с коронавирус. От щаба на Джо Байден, съперникът на Доналд Тръмп, в надпреварата за Белия дом обявиха, че са готови да отложат дебата между двамата, планиран за 15 октомври, докато състоянието на Тръмп позволи провеждането му. Конфликтът между Армения и Азербайджан се задълбочава и двете страни съобщават за ракетен обстрел в района на Нагорни Карабах. По данни на прокуратурата в Азербайджан, от началото на поредната ескалация на напрежение, което днес влиза в втората си седмица, са загинали 24 души, повече от 120 са ранени. Ереван заяви, че информацията за удари на Азербайджан по Армения не отговаря на истината. Според външното министерство на страната, Баку подготвя почвата за разширяване на географията на войната. Има информация за жертви, военни и цивилни и от двете страни, както и на територията на непризнатата република на Горни Карабах. Освен в анклава, военно положение и мобилизация са обявени в Армения и Азербайджан. Страните остават глухи за призивите на международната общност за незабавно прекратяване на огъня. И отново акцентите от нашата страна. От БДЖ се започнали обучение на персонала за действия при кризисни ситуации. Във връзка с инцидента, станало вчера във влака София-Бургас, от БДЖ обясниха, че нападението е станало много бързо, води се следствие и още не могат да коментират какво точно е предизвикало инцидента. В ефира на Денят започва от Държавната железница коментираха, че не всеки ден във влаковете има жандармерия. А дали да има повече полицаи е решение, което може да вземе единствено МВР. Мислите ли, че тези двама човека са достатъчни за целия влак, за всичките вагони? Не го определяме ние, но мисля, че са достатъчни от гледна точка на това, че пътниците, които се движат в влака, не са проблемни и не създават никакви конфликти. Това са инциденти и случаи, които са настъпили този ден и съответно преди няколко месеца в Ихтиман. Туризъм по Черноморието през октомври. На фона на рекордния срив през активния сезон, това лято, този месец изненада хотелиерите с по-добра заетост от обичайното. Много български и румънски туристи вече са резервирали почивки край морето чак до края на месеца. В хотелите по Северното Черноморие вече тече усилена подготовка за есенния и зимния сезон. Според Албена Йорданова, управител на хотел в курорта Светите Константин и Елена, необичайно силният интерес на туристите към морето през октомври се дължи на прогнозата за топла и слънчева есен. Септември ни изненада с добра заетост и за радост резервациите за поне първата половина на октомври продължават да следват положителен тренд. На почивка по Северното Черноморие в момента идват основно български и румънски туристи. Предпочитат за кратка почивка, за уикенд или пък за малки събития. Препоръчаха хотела като място, в което мога да извърша моята рехабилитация и да съчетая с почивка. Вече започнаха дългоочакваните програми за медицински спа-туризъм със здравните каси на Белгия и Германия.
Може би ефекта и повече туристи, които ще желаят да ползват такива услуги, ще усетим при следващите пролет и следващия летен сезон. В много хотели край морето вече предлагат и коледно-новогодишни пакети на преференциални цени. В курорт Албена пък вече работят за следващият летен сезон, като хотелите, които тази година останаха затворени, също предлагат оферти за почивка. Отделно немски пазар е вече в продажби, същото бих казала и за френски пазар. И една активна, агресивна програма за реклама в пазарите Германия и Полша би допринесла за още по-добри записвания. Към момента онлайн записванията за почивка в Албена за следващото лято дават надежда за един по-добър сезон. И времето днес пък ни дава надежди, че есенното захлаждане се отлага, но до кога ще разберем от Владимир Ковачев, който вече е в студиото. Здравей, Влади, цветен дъжд заради прах от Африка, нали така? Действително, да. 33 градуса беше най-високата температура вчера. Днес са възможни още по-високи стойности, до около 34-35 градуса. Причина за необичайно топлото за сезона време е мощен пренос на по-топъл въздух от Северна Африка, с който се пренася и сахарски прах, и който ще отсвети очакваните в близките дни превалявания. На картата с прогностичните валежи се вижда, че повече ще вали в Западна и Централна България, където и прашните следи ще бъдат най-видими. Още за времето след малко в прогнозата. Да, преди това са още от новините в понеделник. Възстановяват рухналата подпорна стена на Сахат-Тепе в Пловдив. Оригиналният зид от преди 100 години ще запази автентичния си вид, както и емблематичната часовникова кула на върха му. Какво още предстои, вижте в следващия репортаж. 60 000 лева струва изграждането на стената и ремонтът на часовниковата кула. Очаква се да бъдат готови до 2 седмици. Предвиждаме да възстановим водните атракциони по целия хълм, да сложим повече пейки, да разширим напоителната система, за да може наистина в високата му част да бъде един зелен оазис и да има места за почивка. От това тепе се разкрива невероятна гледка към целия Пловдив. Въпреки това, през деня малцина са тези, които идват на разходка тук. Трябва да се сложат камери, защото идват младежи, пият, трошат, чупат пейките. Това, което също сме предвидили и работим в момента, е едно цялостно видеонаблюдение на хълма, което да даде едно спокойствие и сигурност на всички посетители. През 70-те години част от скалите са разрушени, за да се освободи пространство за ресторант, който така и не е построен. Касовете ще бъдат върнати на мястото им, за да се постигне автентичния вид на тепето. И секунди за спорт. Важен ден за България на Ролан Гарос. Какво предстои ще ни каже сега Тереза Ставрева? Здравей! Точно така, Юля. Здравей! Да, здравейте и на нашите зрители. Първи осмина финал за Григор Димитров на откритото първенство по тенис на Франция. След по-малко от 2 часа първата ни ракета излиза срещу световният номер 6 Стефанос Циципас. И за двамата това ще бъде първа среща на корта. Двубоят е важно да кажем. Ще бъде пряко предаван по БНТ-3. Ще гледаме и ще стискаме палци. Благодаря ти, Тери, а още новини може да откриете на сайта на БНТ, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното на страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. От екипа ни хубав и спокоен ден. Довиждане!